Какво искаш днес за лека нощ? Приказка или да си поговорим за нещо? Днес искам да си поговорим. Тате, какво е любов? Че въпроси задаваш. Уж лесни, пък дълбоки като океан. Предполагам, че за всеки човек има различно значение. Но ще ти кажа какво означава любов за мен. От скромния ми житейски опит. Чакай да започнем от по-далече. Човек е създаден от три неща. Тяло, разум и дух. Съгласен ли си? Добре тогава. За мен истинската любов е създадена също от три неща. Първият елемент е това, което виждаме. Физическото привличане. Това е първото, което усещаме. То е първично и може би малко по-животинско. Казват му още страст. Може би флуиди или феромони. Това да речем, че е основата. Не случайно старите хора са казали: посрещат по дрехите и изпращат по ума. Това е може би и най-нетрайният компонент. Вторият елемент е разума. Това как мислим, от какво се интересуваме, дали имаме допирни точки или ще спорим за всяко нещо. Дали имаме общи хобита. Важно е да гледате в една посока с човека до себе си. Утре като теглите колата на живота, да теглите в една посока и да ви е по-лесно. Че инак може да стане като онази басня за орел, рак и щука. Всеки тегли в различна посока. Може да се карате за всяко дребно нещо. Третият елемент е духа. Това малко трудно се обяснява, но се усеща най-силно. Това е като да се разбирате без думи. Като да имаш усещане, че този човек го познаваш отпреди. Да усещаш какво му е преди да ти го е казал. Да го поставяш преди себе си. Някои му казват сродни души. Подобно е връзката, която има родител и дете. Чиста и открита. Ще ти кажа една тайна. Колкото по-развити са разума и духовната връзка между хората, толкова по-малко значение има първата компонента – външния вид. Хората дори може да се чудят: какво толкова вижда в нея? Но ти като погледнеш в очите на другия и света изчезва, размазва се и оставате някак само двамата. Затова си виждал стари хора, които се държат за ръцете, както когато са били на 20. В техните очи красотата на човека не е помръкнала. Много е важно любовта да е споделена. С две думи, другия да усеща подобни чувства към теб. Ако има и трите компонента, такава любов създава от двама човека едно. Казват му семейство. Стават по-силни, отколкото са по-отделно. Както в древногръцката басня. В началото боговете са дали хората по свой образ и подобие, но хората били твърде силни и можели да оспорят господството на боговете. Затова боговете ги разделили на две половини и ги захвърлили в широкия свят. И от тогава хората търсят своята половинка. Ако имаш и трите компоненти на любовта, си намерил своята половинка. Такова семейство създава здраво поколение, захранено с любов. За да знаеш да изпитваш любов, е добре да я познаваш. Да си получавал много от нея като дете. И тогава цикъла се завърта със следващите поколения. Любовта е висше чувство, което ни отделя от животинския свят, където трябва да убиваш, за да оцелееш. Виж как от един вълк, когато му даваш любов, става куче, махащо с опашка и нямащо търпение да те види. Той е усетил любовта. Любовта е трансформираща сила. Тя не е само чувство между мъж и жена, а енергия, която опитомява дивото и носи мир. Хайде сега, дай да те гушна и лягай да спиш. Децата растат най-бързо, когато спят. Обичам те, мое дете. Лека нощ!